За повече пари за здраве се договориха единодушно от ресорното ведомство, здравната каса и пациентски организации. В бюджета на касата за до година ще има с 490 милиона лева повече от досегашните средства. Други 50 милиона, натрупани през предишни години, също ще могат да бъдат харчени от НЗОК. Те ще покрият просрочени разходи към чуждестранни болници. Ако дете ще се лекува извън страната, вече ще решава здравната каса, която от 1 януари ще управлява фонда за лечение на деца в чужбина и Комисията за лечение в чужбина. Дейността минава към здравната каса, да. За целта сме предвидили допълнителен трансфер в размер на 16 милиона лева. Това ще улесни административната тежест при взимане на решения, тъй като в момента пациенти и родители на деца са подавали документи и в Министерството, и в касата. В момента компетентна институция ще бъде единствено и само Националната здравноосигурителна каса. Начева обаче отказа да отговори дали Общественият съвет към фонда ще продължи да функционира, но гарантира прозрачност при решенията кое дете да се лекува в чужбина и кое не. Към момента това се определяше от съвета, който включва лекари, юристи, пациентски организации и журналисти. Друга основна промяна е обединяването на Изпълнителна агенция Медицински одит и Агенцията по трансплантации. Те ще са в нова структура, наречена Агенция за медицински надзор. Самата лечебна дейност, тя минава към касата. Тоест наблюдението за това пациента трябва ли да бъде трансплантиран, не трябва ли, по условия и ред определени между министъра и каста, ще се случват в каста. Промяна ще има и в начина, по който се разходват средства за медикаменти. Те ще могат да се заплащат от касата според ефекта от терапията, а при няколко лекарства с една и съща ефективност ще се избира най-евтиния. С конкретна наредба, с участието и на притежателите на разрешение за употреба, ще дефинираме за кои медикаменти би могъл да се приложи този принцип и по какъв начин, при всички положения, не е обвързано с най-нисък разход. Няма знак на равенство между разходоефективност и най-евтин медикамент в никакъв случай. Проектобюджетът предвижда и увеличаване на средствата в извънболничната помощ, с които ще могат да задават повече направления за профилактика, изследвания и скъпоструваща диагностика. Предстои проектобюджета на Здравната каса да бъде внесен в Министерски съвет.